Благороден жест от страна на Лео Меси за пожарите, които са вече повече от една седмица в Мадрид. Лео Меси е дарил 80 000 евро на западната част в района на Мадрид, за да може да се погрижат за тяхното възстановяване и овладяване. Така че още един детайл от това колко е голям Меси, не само като играч, а като човек. На първо място трябва да сме хора. Той е личен пример за всичко това, което трябва да бъде един човек и след това какъвто и да си в професията си. Браво на Лео Меси, това не е единствения благороден жест от него, не е търсил нито публичност, нито някой да говори за него, той си има достатъчно, но аз го отбелязвам, тъй като разбрах от испанските новини, че е направил тази благородна кауза, както и преди 2 години, когато беше в Валенсия, както му казват испанците, потопа, наводненията, които станаха, и тогава се е отзовал. Общо взето той семейно с неговата съпруга участва в много такива подобни каузи. За последно в голямата така трагедия в Венецуела също знам, че е участвал. Така че такива хора трябва да бъдат за пример и за такива хора трябва да чуваме и да говорим.